Здравейте! Ако правилно съм разбрал, след 3 седмици детайлни изследвания на доказателство номер 1, Министерството на енергетиката АЕЦ Козлодуй и Агенцията за ядрено регулиране не могат да го отрекат, но също така отказват и да го признаят. Вместо това, някакви безименни специалисти, неизвестно в коя област, реакторна физика или организиран саботаж, са казали на министъра, че за сега те смятат, че това е организирана кампания, която няма нищо общо с действителността. Нищо, че не се казва от кого, кога, как и защо е организирана тази кампания. Срещу фактите, които показвам, се изпращат празни приказки. Как иначе да свържем логически участието ми в тази кампания с желанието ми да ми бъде продължена неплатената отпуска до приключването на случая. Очевидно, че не бих могъл да организирам, а още повече и да провеждам кампания срещу фирмата, в която искам да се върна и да работя още. Вместо това, министърът отказва да ми съдейства за продължаването на отпуската и така изкуствено да поддържа тезата, че аз участвам в заговор. По същата прозрачна схема, те искат да им предоставят цялата информация, за да не може да я видите вие и да постъпят с нея, както и с доказателство номер 1. Няма такъв документ, казаха специалистите на министъра. Какво правим тогава? Остава някой да ме докара, както иска той, за да си поговорим по същия начин, както бих си говорил с Иван Генов, ако му бях докладвал проблема. Нека всички знаят, че в България има достатъчно умни и можещи физици, които за много по-малко от 3 седмици могат да оценят и аргументирано да потвърдят или отхвърлят доказателство номер 1. Но вместо това Министерството на енергетиката показва отбора на анонимните специалисти. Това следва да се възприема като израз на специално уважение към българските граждани. Да не забравя да ви попитам, какво стана с показването на разрешението за въвеждане в експлоатация на новия вид гориво и основанието за издаването му? Видяхте ли го вече? Ясно. Същата история, както и с опровергаването на моите материали. Само дето организаторите и защитниците на схемата за източване на централата на ръба на риска съзнателно пренебрегват факта, че интернет има дълга памет и подрежда фактите по дати, които те не биха могли да манипулират както им се иска. Те също така явно мислят по същия начин, както и бившият изпълнителен директор на АЕЦ-а Иван Иванов, според когото не може всеки глупак, който поиска, да получава документи. Даже да не ви го казват в прав текст, като него, те постъпват именно така. А откъде идва криминалният привкус в цялата история, ще покаже времето. За сега е сигурно, че Министерството на енергетиката отказва да изиска от АЯР и АЕЦ разрешението за въвеждането в експлоатация на новото гориво и да ни го покаже. Също така е известно, че с последните структурни промени в АЕЦ, утвърдени от министър Димитров, се създава нова изкуствена длъжност – ръководител управление експлоатация, за да може човекът, който я заема, да продължава вече 7 години да се разпорежда с сектор реакторно-физични разчети, както с частна собственост в държавно предприятие. Този път ще ви покажа доказателство номер 2. То всъщност е продължение на предишното, защото представлява неразделна част от същата глава 31. Както и предишното, разчитането и разбирането му става много по-лесно, ако гледате на него като на ребус, при който трябва да откриете разликите, а не да се плашите от факта, че материята е свързана с ядрената физика. Следващата седмица очаквайте материал, който показва как по антинаучен път се обяснява разминаването в продължителността на горивните кампании и се допуска прегарянето на горивните касети. Доказателство номер 2 ще видите на страницата на моя блог. На адреса е изписан долу на екрана, а също така може да видите и моя електронен адрес. Благодаря ви за вниманието.